Това видео достига до вас благодарение на любезното съдействие на Gaming Gear. Здравейте, приятели! Аз съм Фейси Офиер, вие сте с Bulgarian Tech А днес ще говорим за един тучи. Така де, всъщност ще говорим за един гейминг монитор, който е специално за e-спортове. Започваме като отиваме в анбоксинга! Сега вече, сериозно, разопаковаме монитора, за да видим какво има в тази, наистина, огромна и доста тежка кутия. Хоп. Да. Започваме, отваряйки кутията. Оха, тук има доста работи за разопаковане. Първото нещо, което намираме вътре, или поне от което аз започвам, това е един брой за хранващ кабел. Сега, какво имаме тук? Тук имаме един USB кабел нашия монитор е снабден с хъб. Имаме DVI кабел, долу link съответно. Така. Ако да го изместиме насам. имаме DisplayPort който е хубаво. DisplayPort кабел. Все пак всички знаем. Бенк. 144 Hz. имаме книжка. И диск с драйвери. Съответно. Това е. Оха! Това е долната част на стойката. Я, директно махаме найлоните. Ето, долната част на нашата стойка. Тук имаме. Отваряме да видим това всъщност какво изглежда интересно. Предполагам какво може да е. Ох, доста трудно се вади. Еха! Бенг, бенг, бенг. Това е покривало за нашия монитор, уважаеми приятели, с логото на Зови отпред. Супер, интересно и много оригинално. Браво! Хайпнах се. Готино е наистина. Отставям го и него на страна. Ето тук имаме... А, да. Това е нещо, което е доста интересно. След малко ще ви обясним точно какво представлява и как точно да го използвате. Един вид remote контрол, който ви позволява да сменяте между различни профили на вашия монитор. Но затова след малко и него настрани основната част на нашата стойка. тежичко. Основната част на стойката. Изглежда доста обещаващо. Това е пиво от стойка, най-вероятно. Да, точно така. Ето, виждате. Много красива. Много готина стойка. Оставям и нея насам. Махам отгоре голямата пластмаса. стериопор извинявам се. И ето го вече самия монитор. Само да видя да как да го подхвана. Хоп! Ето го панела. Самия монитор, уважаеми приятели. Доста... И той е тежичък в интересни сината. Така, сега, нека да се отрва от излишите кутии и да сгубим това бепче. За външен вид, мониторът изглежда доста добре. Трябва да признаем, че BenQ Zoe определено знаят как да обърнат внимание на малките детайли, които правят впечатление на нас геймарите. Първото нещо, което забелязах в този монитор, беше неговата пива от стойка. Именно тя му позволява да бъде регулиран от минус 5 до 20 градуса в наклон, до 140 мм в височина, както и може да бъде завъртян до 45 градуса надясно или наляво чрез просто движение в основата на стойката, както виждате на кадрите в момента. Но пивота със сигурност не е единствената глезотия, която монитора предлага. Поглеждайки го от лявата страна, веднага забелязваме двете USB 3.0, както и 3.5 мм жак за микрофон и слушалки. Тук горе, по този червен бутон, се крие поставка за нашия хедсет. Лично според мен това е една наистина много готина функция, тъй като тя ни спестява място от допълнителна поставка на нашето бюро, също така може да ни отърве и от кабела, който се размята навсякъде, в случай, че нашия хедсет не е безжичен. Така на усетно дойде момента, в който ще говорим за портовете на монитора. В този модел BenQ са ги разположили от долната страна, като в случая мониторът е снабден с 2 HDMI, един DVI, един VGA, един DisplayPort. Разбира се, има и USB, който захранва вградения в монитора HUB, както и мини USB, чрез което се захранва нашия S-Switch e и 3,5 мм жак за микрофон. Не можем да минем без да споменем и техническите характеристики на монитор. BenQ Zoe XL2430 разполага с TN матрица. Резолюцията му е 1920 по 1080 или иначе казано Full HD. Response тайма съответно е 1 милисекунда. Рефреш рейта 144 Hz. Като за да достигнем тази частота, трябва задължително да използваме DisplayPort или DVI Dual Link. Brightness 350 кендъл на квадратен метър, а типичният контраст при монитора е 1000 към 1. Ето го и менюто. То е лесно достъпно посредством бутоните, разположени в долния десен край на панела. Game Settings е място, което ни дава достъп до различни богини. Имаме Blur Reduction, Black Equalizer, което всъщност е функция, която изсветлява допълнително тъмни места с цел да виждаме по-добре нашите противници. Color Vibrance или така наречения жив цвят ни помага да правим цветовете по-топли или по-студени. Low Blue Light разбира се е намаля вредната за нашите очи синя светлина, а Safe Settings е възможността да запазим настойките по-горе в три различни профила. Picture и Picture Mode ни показват 8 пресета, в това число 2 за FPS игри, 1 за RTS, 1 Movie Profile, 1 Starducten и разбира се Gamer 1, Gamer 2, Gamer 3, които кастомизираме абсолютно по свое желание, използвайки функциите по-долу. Brightness, Contrast, Sharpness, Gamma, Color Temperature, AMA, Dynamic Contrast. Ако нещо объркаме, Reset Color ги връща в началното им състояние. Дисплей и съответно Input изброява всички портове на монитора. В момента виждате активен е DVI порт. В Display Mode пък виждаме сегашния аспект. В нашия случай това е Full, тъй като ползваме 1920 по 1080, но виждате имаме достъп и до други аспект рейшиота. System ни позволява да кастамизираме опциите на нашия монитор, като избираме език за менюто съответно и дисплей таймера. Custom Key 1, Custom Key 2 и Custom Key 3 редактират функциите на бутоните от дясно, като ни дават възможност да изберем бърз достъп до удобни за нас менюта. В Information виждаме стандартна информация за нашия монитор, а Reset All е функцията, която ни позволява да върнем абсолютно всички настройки в фабрично състояние. Още едно от нещата, което показва, че от BenQ са помисли за нашето удобство, е възможността да използваме нашия S-Switch e за достъп до менютата на монитора. Чрез натискане на неговия скролер, менюто веднага се показва на екрана и отново чрез скролера имаме достъп между различните подменюта. Хубавото тук е, че профилите Gamer 1, Gamer 2 и Gamer 3, които споменахме преди секунди, съответстват съответно на бутоните 1, 2 и 3 на нашия S-Switch. E Представете си удобството, по време на игра да можете да избирате между различни профили, създадени според типа игра или според вашите предварителни настройки. BangZoey XL2430 е монитор, създаден за гейминг и e-спортове. И това се личи в абсолютно всеки негов детайл. Благодарение на екстрите, които споменахме по-рано, и на 144 Hz, монитора се справя прекрасно с всяка игра. Изпъква най-вече, разбира се, в FPS-ите и e-спорт заглавията както и в игри с бързо действие. Въпреки TN матрицата, която той използва, мога да ви уверя, че цветовете са достатъчно контрастни и добре видими и от различни ъгли. Това се дължи на качествената TN матрица, както и на стойката, която позволява монитора да бъде регулиран изцяло според вашето удобство и според тъгава, от който най-често гледате дисплея. За финал запазих своите впечатления от монитора. И да не повтарям всички екстри, които разгледахме по-рано във видеото, си позволи да ги систематизирам в няколко основни плюса. На първо място поставям високото качество на изработка. Като номер 2, 144 Hz refresh rate, 1 ms response time и ниския input lag. С номер 3 е наличието на e-switch и възможността за смяна между профили директно в игра с натискането на едно копче. Наличието на Color Vibrance и Black Equalizer като екстри засилват още повече предимствата на нашия S-Switch. E на четвърто място е пива от стойката, наличието на USB Hub, жака за слушалки, жака за микрофон, както и поставката за нашия headset. По време на тестовете и ревюто на този монитор, лично аз не открих никакви недостатъци. Може би само един и то не е толкова голям. Именно цената. В момента BenQ Zoe XL2430 може да бъде закупен от сайта на нашите партньори от Gaming Gear срещу сумата от 719 лева. Линк към продукта оставям в описанието. Със сигурност това не е най ефтиният 144 Hz монитор, но безспорно е един от най-качествените. Замислете се, не случайно повечето известни CS майстори в света използват именно такъв монитор. Лично аз бих препоръчал горещо продукта на всеки, който е търсене на нов 144 Hz монитор и който разполага с бюджет от 719 лева. Това беше всичко от днешното видео. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала, ударете камбанката, за да сте в час с всички нови видеа, които качваме. Последвайте ни и в социалните мрежи, където ще получите дори и още повече информации и новости от света на хардуера. Аз бях FaceYourFear, вие гледахте Bulgarian Tech Channel. До следващото видео, приятели!